Вие сте сход спот от Стара Загора, моя галерия, нали така? Да. Как се казвате? Мимо. Калина. Харесва ли ви Мола? Да. Често ли идвате? Да. Позорувате ли си? Да. Точно така трябва. Добре, момичета, кого ще поздравите днес? Ами всички приятели, семейство и цяла търговска гимназия. Добре, ти? И аз така. И така също. Ще имате ли? Ни. Ни. Добре. С коя песен? Не, Михаил и Венци, опасно близки.